В това видео ще отстраняваме проблема с косопада. Ще ви дам готов протокол за поведение, за да може по най-бързия начин да се справите с този неприятен проблем. Косопадът е един много неприятен проблем, който засяга голяма част от жените в някакъв етап от живота. В днешното видео ще разгледаме един определен тип косопад, въпреки че са много видове. При този тип косопад косата постепенно изтънява, губи своят гъстота, блясък, еластичност, става накъсана. Това се случва много плавно и постепенно и минава време, докато се усетите, че нещо не е наред. Друг вид косопад е случая, при който може изведнъж да ви се появи някакво петънце по скалпа, в което изобщо няма коса. Може да са няколко, може да е само едно и да нараства. При този случай ви съветвам да си направите много обстойни изследвания, за да нямате някакво възпаление. Обърнете особено внимание на зъбите. Да, правилно чухте зъбите. Ако имате някакво възпаление в корените, мисля, че се казваха грануломи,